Всички изиграхте една наистина много равностойна щафета. Има победители, има и класирали се малко по-назаде. Пожелавам на всички класирали се малко по-назаде до година да са малко по-напред, а може би и първи. В първата група, която е 5-7 клас, имахме 11 отбора. Сега ще изчитава отборите отзад напред с молбата всеки един отбор да се нарежда, които са 11-12 до 4-то място долу, за да може да си направим после обща снимка, заедно с господин Радев, който ще връчи наградите. На 11-то място са основно училище Панайот Хитов. Само ще помоля отбора на Панайот Хитов да дойде да се получи поощрителната награда. На 10-то място са основно училище братя Миладинови. Който е там прекмета, минавате всички типа да ходите и вземате награда. Само молбата ми да останете за обща снимка. Давайте сега. На 9-то място са основно училище Юрий Гагарин. На 8-то място са основно училище Христо Ботев.